Янко Трайков Петров. Завъртете главата първо наляво, само главата. Само главата. Само главата. Толкова я завъртете, нали? Да. Повече не можете. Не. Завъртете я на другата страна. Надясно. Още завъртете. Повече не може. Това е. Добре. Сега ще направим една процедура и после ще видим колко завъртате главата. Господине, преди малко направихме запис колко въртите главата. Я сега завъртите главата. Къде отива? Разликата? По-добре. Насам завъртете. А преди малко колко се въртеше? По-малко. Не можех. Не можехте да си дигате ръцете? Да. А сега? И не може да се наведем. Не можеше да клекнеш? Да. Разликата? Голема. Голяма е разлика. Да. Сега, вие бяхте определени за операция на сърцето. На сърцето три байпаса да ми направят. Едно за главата, едно за сърцето и едно за краката. Да. Но благодарим на Бога, че даде ми изходен път да дойдем при вас да ме лекувате. Благодарим ви милиони милиарди пати, че ме изцерихте. Операция ще има ли? Не. Байпас? Не. Кръвоносните съдове са отпушени. Съвършено. Да. Нямаш проблем. Да. Добре, лекарите какво казват? Лекарите какво казаха? Направиха ми снимка, вика, ти си пълен с шипове, а греда имаш на гръбначни щупи. Не, не, не. За сърцето? А, за сърцето ми казаха така, да ми направят байпас, три байпаса ми сложат. А след като лекувахме, какво казах? На проверка, да. Казаха, сега може да живееш още 20 години, вика. Да. Даме ти гаранция още 20 години. А преди вие да ме лекувате, они казаха 6 месеца, от 2 месеца до 6 месеца ще живеем. Повече не, вика. Вика, избирай, вика, сега байпас трябва да ти направим. Аз избрах, викам, Бога. А и Бог ми даде изходен път да дадем при вас. Благодарим ви безкрайно, че ми изцерихте сърцето. Добре, и аз благодаря. Госпожо, как се казвате? Иванка. Това дете как беше преди да почнем да го лекуваме? Много зле. Въобще не говореше, така. Нито пък растеше. Така. Почнахме лечението. Така. Поръсна няколко санти, доста поръсна. Така. И взема да изказва някои думи. Почва да говори. Да. Обаче майката не продължавала лечението. Спряла е билките, тя ги развали и не ги изпил до край. Сега ще продължим лечението да оправим детето. Да.